И се завърнахме и всичко се вижда. Мога да увеличиш микрофона. Аз нарочно го намалих, защото казах, че много бучал. Кажете как се чува, защото ни казах, че бил много силен микрофон, а сега би трябвало да е окей. Сядаме на 4 маси. Подлец е в играта. Да. Между другото нямаше маси на 50NL по това ранно време през деня, затова седнахме на 25NL. По-ниското, не по-високото. Нямаше и на по-високото. Както знаете, в американските зали екшена започва някъде около при вечер, даже направо вечер, българско време. Преди да е почнала играта, ти какво мислиш за мешането на нива? Да играеш 20, 50, 100, 200 едновременно? Мен честно казано ме обърква, в смисъл сайзинг, и трябва губа една секунда примерно, в която трябва да видя дали има мин рейс примерно на 50NL или лимп на 100, в смисъл докато го гледам, на мен честно казано ме обърква. Имаме, да напомним, че имаме 100 секунди дилей сме пуснали, за да не може... Не, още ги там мастите, че така се излизат. Така, окей ли си? Имаме 100 секунди дилей, за да не може да се подиграват с подлеца. И мисля, че почваме с играта вече. Чакаме блин. Може да ни кажеш коя статистика, откъде ти, какво представлява? Ами те са... Изкарани са основните VP и Pre-Flop Race, както и Aggression. Най-долу са ми ръцете. На първия ми поп-ъп е... Pre-flop action-а, втория ми е post-flop и третия ми е вече срещу стилове. Това поп-ъп ми е силно крайно познат. Еми, сигурно. Последния, преди около 5 години сигурно е правен. Ами не знам, има модификации. Последния няма никаква, защото знам точно какви грешки съм допуснал в него и виждам, че си стоят. Стоят ли? Ами, значи трябва да поговорим след това. От бутона винаги, ще поговоря малко за pre-flop сайзингите, от бутона винаги крада с минрейс. Това е, защото си намалил микрофон. От бутона крада винаги с минрейс, всички останали позиции ги отварям на 3 блайнда. Три бетите са ми по 3, фор бетите мисля, че по 2,5 са някакви стандартни. Аз да се обърна към Сет, който най-вероятно гледа и след това той ще се включи да коментира. Надявам се някакви общи такива неща за играта му да наблюдаваш. За да стане цялостен анализ, а не само да се спираме върху ситуации. Общо взето стратегията ми е така, че се стремя почти винаги да доминирам противниковия рейндж. Ако смятам, че примерно с 3-бет ще му стесня прекалено рейнджа и ако продължи човек да играе срещу мен, ще, нали, се оказа в доминирана ситуация. Предпочитам да си колвам определени ръце. Позиция смятам, че е доста добра ситуацията да колвам на четвърта маса. Този е регулър, гледам, че имаш доста ръце за него. Да, тук смятам, че има доста дролове. Обмислям рейс на флопа. А и той бетна една трета от пота, което малко странен сайз. Мискликнах тук. След да го трибетвам по... Нещо. Да го резвам по 3. Така ще го вкараш във филма. То проблема на тази маса е, че той е... Шорт. Да, той е халф стак, 50 блайнда. Ти нещо за този човек знаеш ли? Смисъл, познат ли ти е? Ами, той играе общо взето халф стак на всички възможни маси, дори мисля, че и на 200 играе. Мисля, че го е рейсове и... На какво го сваш, тази, ка?
Слагам го на слаба ръка. Доста краде от... Да, аз принципно щях да защитя тази ръка, но... 6-8. Да, 6-8. Срещу ми и рейс блайнд на блайнд трудно, трудно ще ме откажат. Но по принцип това е... Не съм сигурен дали е доходно за тези нива, които ти играеш, защото просто... дори този човек не съм сигурен дали... има смисъл да дефендваме толкова широк рейндж срещу него. Mm-hmm. Помислиш за първа маса, където имаше лимп и ти чек на поп и дама офсвит от големия блайнд? Ами, мисля си, че значи, човека е непознат. Халфстак смятам, че е твърде възможно да лимфа и по-силни ръце и че с една изолация ще му направя доста по-лесна играта. Смятам, че дама поп доминира неговия лимпинг рейндж. А що не изолира? Ами, защото ако го изолирам, не съм сигурен дали ще има достатъчно по-слаби ръце, които ще ми колват. Особено от тутъга. Има един въпрос, който ние малко говорихме. Иска да кажа на 50 и 100 нел по кое време има трафик, колко маси горе-долу, някакви наблюдения. Ами трафика общо взето след 8 часа вечерта започва. Мисля, че значи на 50 НЛ масите варират между 10 и 16, на 100 НЛ мисля, че са не по-малко, вече на 200 НЛ мисля, че спадат на половина. На трета маса мисля, че е най-добре да си фолдна. Нямам кой знае какви опции. Петиците срещу ОТГ си ги фолдвам. Както и двойки срещу... Тук ще... За двойките съм абсолютно съгласен. За петиците, ако този човек беше пълен стак, със сигурност би ги играл. Мисля, че на тези нива хората много по-трудно фолдват. И просто реално с ръка като покет петици имаме страхотни имплай тотс. Просто не виждам как някой от тия играчи ще фолдне топ пеер на 3 стрита. 3 стрита с сет петици винаги е добре. Така че нали, в момента беше абсолютно окей фолда, защото човека не мога да му видя с така, мисля, че е по-къс, колкото трябва. Принципно е окей този фолд, но може да се замисляш срещу по-неадекватните играчи, просто имаш огромен имплайт от с подобни ръце, да ти просто ще играеш само когато удариш. Нали, това е абсолютна игра на експлойт, няма нищо общо с GTO и някакви такива концепции. Нещо, което примерно по-нагоре в нивата е доста по-важно вече. Да имаме добре балансирана игра и да внимаваме с какво плащаме рейзове префолд. Да. Ами аз се опитвам още от сега да си поставям някакви такива основи, върху които нали, във времето и със качването на нивата да мога да стъпна, защото при мен промените се случват малко по-трудно, в смисъл промяна на рейнджове, на добавяне на ръце, изваждане на ръце и особено като си тилти, в смисъл ръка, която си е играл преди, е много трудно сега да я фолдва, след като нали, искаш да играеш или нещо от рода. Опитвам се също така да дисциплина доста да си изграждам още от това ниво. Дама Вале, сютът мисля, че е идеална за да си я защитава. Супер стандарт на кол. Да. Тук мисля, че също идеално е кол, според мен. Перфектен кол.
сега ти е по-интересното решение. Ами... В принцип това е карта, която той би трябвало да бетва, ако да. Има някакъв акъл в главата, но той чекна. Което лично според мен е... Вариантите са два. Един е да ме чек рейзне с по-силна ръка. Ми, да, но... То реално ти сигурно го биеш, но според мен имаш, нямаш много валю в... Нямаш две улици срещу неговата ръка, каквато и да е тя. И по-добрия вариант е да чекнеш и да пробваш да му вземеш на ривъра някакъв hero call да ти направи, примерно с... Ако нещо не ти вярва. Ми мисля, че така по-голям бет би будил по-голямо съмнение в него. Предвид, че той няма нищо, можеш и една трета от пота по-скоро да му бетнеш. Той ако имаше нещо, сигурно с поне ривъра щеш да го заложи. Или нямаше да чекира толкова бързо, нали, тия тайминги и тия неща, но по принцип търна според мен е чек със сигурност. Няма смисъл да се билдва някакъв пот. Ако имахме асо и дама обаче или поп и дама, можем да, да бетваме вече. Долу също шорт стак, само колната ли бета? Ами в позиция срещу 3-бет винаги защитавам с кол, дори и монстър ръцете си. Така това ми... е хубава тактика. В принцип това е по този начин постигаш... Доста балансирам си, да, доста. Да, това аз постигаш по някакъв начин, че на хората им е по-трудно да играят срещу рейнджа ти, в който съдържа всички ръце. Нали, не е само съставен от средната част, нали, както повечето хора. Какво мислиш за това Колс Поп и Данов срещу... Ами срещу Мин Рейс... Най-смисленият човек на мастата, как гледам. Въпреки, че играе Хаустак. Ами мисля си, че срещу Мин Рейс е окей да... Да играя в позиция. Mm-hmm. Очаквам, че... А флопа също да. Доста лесно го предаде. Но всъщност да, аз това ще я кажа, може би не е добре да анализираме докато играем, защото става малко по-неприятно за човек, който играе. Аз поне се усетих малко по-късно, отколкото трябваше. А сопопа... Го трибетвам срещу по-късните позиции, срещу по-ранните, също предпочитам да колвам, защото смятам, че хората срещу трибет от УТГ доста им се стеснява рейнджа, с който продължават и поради тази причина предпочитам да им оставям по-широк рейндж. Има разни въпроси в чата, защо на втора маса си изполовин стак. Втора маса беше, ти вече затвори тази, да. Беше, тя беше те наречената шорт маса, там максималното, което мога седнем е 50 блайнда. Масите от една страна нали, са малко такива досадни за игра, но по друга страна съм забелязал, че рибите ги обичат, така че не ги игнорирайте напълно. Може да ги проверявате от време на време. Също така, като играя асо-поп с кол, още от префлоп си давам сметка, че ще играя за малък пот и няма да се заигравам до all-in с one pair ръка, понеже много често нали, преди, дори и сега от време на време ми се случва, влизам в ръката с един замисъл, след което тотално си променям плана за ръката и оттам идва доста голяма част от бедите, така че след като съм решил да ковам дадена ръка, знам, че ще играя за по-малък пот и това е. Тоест ти залагаш на това, че чакаш опонентите ти да изграждат голям пот, когато няма нужда. Тоест, примерно, ковайки се со-поп, предполагам, ако удариш поп 9-3 с два брика на Търни Ривър, ти винаги си чек кол до края. Да. И залагаш на това, че опонентите ти ще билдва пот с ръка, с която не трябва да го билдва. Това доста често се случва между другото, дори на по-високите нива. И тъй като... Да, ясно разбрах ти идеята. Да, в смисъл и дори ръцете ми доста често доминират неговите, така че са с кикър и така нататък. Не... Виждам, че от тук отваряш на 3
Blender, бутона отваряш на 2. Да, аз от всички. Да, ти каза, че от всички без бутона отваряш на 3. На 3 Blender, да. Този въпрос, който задава, има ли шанс някой да влезе тук и да ти гледа картите? Има шанс, обаче записът е с 100 секунди закъснение, т.е. ние сме на живо, но сме 100 секунди след като това се е случило, така че няма как да разберат каква ръка. На четвърта маса предпочитам да фолдна. Мисля, че ако имах асо пика или поне вале пика, е окей кола, така с две овър карти, е малко гранично. Също донгбет. Даже си е фолд тази специална ръка, да. Вале пика също е фолд. Така ли? Да. С оп пика вече може да мислиш. Поп вале ми е най-ниският поп, който имам в футага опана си. Поп вале офсид? Поп вале не. Поп вале си от... Имахме една дискусия с брото относно Поп Вале офсуит ръката, в която той извади между другото силни аргументи. Но аз продължавам да не я харесвам много тази ръка. На първа маса смятам, че човека е доста вероятно да хитва неговия calling range от бутона, така че не съм сигурен в сибет на този флоп само с две овър карти. Но пък при чек, мисля, че трябва да фолдвам, след като съм решил да я чеквам, така че в случая фолдвам. Имаш един въпрос по-рано, дали според вас задължително да се играе с менеджери тракер? То, и миналия път мисля, че ни питаха нещо такова. Интересно ти какво мислиш? Ами аз менеджера го ползвам повече за да открия някаква много фрапираща тенденция в играта на човека или от рода на горе-долу какъв рейндж играе фолд C-Bet. Тук ти отваря 4 блинда. Да. Ти доста голям 3-Bet му направи. Ами по 3,5. Доста голям 3-бет. А ти как смяташ какъв е? Ми 4 блинда като ми отворят, най-вероятно повече от 12-13 блинда не бих 3-бет, да. 13 да кажем извън позиция. А какво мислиш за такъв open изобщо? 4 блинда? Да. Ами честно казано, опъна в покера, deep stack покера, т.е. такъв с 100 блайнда. Сигурен съм, че и с 4 блайнда хората могат да играят успешно. Има най-вероятно хора, които си печелят съвсем спокойно с 4 хикс опън. Но аз лично не би го използвал. Просто защото ти също каза, в твоята стратегия се базира на това да играеш малки потове и да ги печелиш. А не да с всяка ръка да си в някакъв пот от 15-20 блайнда на търна. Просто ти дава повече възможност за маневриране, когато рейза е по-малък. Но не мисля, че е някаква фрапантна грешка да това, че някой отваря 4 блайнда. В смисъл не можеш само заради сайза му префлоп да си кажеш това е риба. Да. Едно време, значи, може би когато ти си почвал да играеш, 4 хикс, нали? Беше стандартния опен. 3,5 под копче, под се отваряше. Това бяха абсолютно стандартни опени. Сега в момента имам чувство, че стандартния опен е мини рейс. Да. И нещата са общо взето според тенденциите на... За сега само се намаля. Да, намаля се, но според мен съвсем скоро ще почне пак да се увеличава. Един въпрос те питат, който малко даже не... В смисъл от бутона отваряш 2 блинда и топ ръцете ли отваряш 2 блинда, което нали, ако отваряш само тях 3 би малко странно било. Абсолютно всички ръце ги отварям на 2 блинда. От тази позиция се играе... Да. Това начин.
Отделно това ми дава възможност да защитавам доста по-голяма част от Open Range си, понеже и техните трибети спрямо моя стак са доста по-низки и ми дават такава възможност. Друг въпрос има, дали знаеш колко процента отваряш от всяка позиция? Ами да, общо взето от ъгъл отварям между 12 и 15% в зависимост от хората в блайндовете. МП 18, кът-офф ми е 24% и бутон около 45%. Но смятам, че мога бутон да го отварям, да го разширявам, понеже хората, мисля, че не защитават достатъчно дори срещу минрейс от особено на тия нива. Да. Но пък то е много интересно. Рибите защитават правилно срещу минрейс, защото просто играят много ръце срещу минрейс. Да. И е много... Но пък от друга страна, това го говорихме миналия път, ти срещу рибата искаш да играеш максимално нален брой ръце. Да виждаш флопове с рибата. Което, нали, е малко странно дали да отваряш повече срещу риба нарочно, или пък говоря като amount като size, да. Или пък да си продължиш мини рейза, за да играеш повече по-често. От математическа гледна точка рибите защитават правилно, но пък от чисто експлойт, да. Мисля, че правят доста грешки. Доста по-флоп, грешки правят по-флоп, което... Да. Което прави мини рейза отново валиден. Да. На 50 не успяваш ли да си достатъчно напред, за да се издържаш или основно разчиташ на регбека, като повечето кеш играчи на тези нива? Ами, по принцип, разчитам повече на регбека, но сега правя опит за, нали, да се развивам и да кача още, не знам и аз точно колко нива, но просто се опитвам да се развивам, без да мисля за профит, за рейкбек и така нататък. Мисля, че правилното мислене е в развитието чисто на играта, отколкото на за пари, рейсове и така нататък. И мисля, че парите идват, нали, профита в последствие на правилното мислене и добрите отигравания. Аз лично винаги съм си броял рейкбека към това, което изкарвам от покера като игра, тъй като реално рейкбека е моя рейкбек. Не е нече и друг или нещо, което аз не съм заслужил или изработил. То си част от профита. Това е част от профита и не знам защо много хора го разделят от печалбата. Аз лично никога не съм си разделял рейкбека от печалбата. На първа маса, какво мислиш? Ами мисля, че картата е перфектна да продължа. Имам доста аса в рейнджа си, имам всички аса в опана си от small blind, както и... Да, а от малкия blind не казва какъв ти е opening range, защото дама и 8 offsuit малко... 55% ми е опана. Дама и 8 ти е в 55%. Да, значи дама 5 плюс... Offsuit, да. Дама 5 плюс офсвит 55% рейндж. Да. Интересен. Трета маса, някаква мисъл. Някаква мисъл. Значи смятам, че не съм сигурен, честно казвам, в отигрането, но смятам, че кола е по-добрата опция. Със сигурност. Просто доста... срещу ри-рейс мисля, че ще му останат доста по-силните ръце. Колко така, е пота? Така му оставям и някакви блъфове. Ами, пота вече е 20 блайнд. Не, 40. Чакай, че 25 NL. Да. Тук... Нямаш много опции тук, цяло освен кол. Не според мен. И вече на ривъра, мисля, че... Госта е Монтман. Познат още като Калбата. Монтман му е ника във форума. Ние направихме кратко представяне, но... Аз тук съм фолта, сигурно. Но ти си... Да. Ами...
Смятам, че кажи, на три улици, кажи да. Кажи си някакъв тот процес, защото така може да вземеш. Опитвам се да видя, нали, кои ръце биха продължили. Мисля, че осмицата запълни всички стрейтове, с които, които му влизат в semi-bluff range-а. И само flush draw. Мисля, че бие само flush draw. Така че... Но, но не смятам, че го би, би рейзнал още от флопа. Мисля, че кол си му е супер стандартното отиграване, така че го изключвам и остават ръце като сетове и, и тупери. Аз дори съм почти убеден, че този човек още от флопа имаше силна ръка. Първа маса, какво ще кажеш? Интересно. Ми първа маса... Мисля, че човека не остава с много пари за, за ривъра. Ми, ти като колнеш, долу ще стана 14 и ще има half pot bet. Да. Лошото е, че ръката ни е доста добра за да я фолднем. Но не съм сигурен дали има нужда да влизам all in. Той, човека няма да фолднем по, по-слаба ръка. Да, деветката със сигурност ще... Значи, едно отиграване, което може би отново е така спорно, той и сет ще ни разкаже повече за него после, най-вероятно, за точно за тази ръка. Но аз тук лично от... Чисто от факта, че играя 25 NL и виждам, че този играч, той... Той няма да фолдне на ривъра, така че на нас, ако ни излезне флъша, съвсем спокойно мога да си влезе all-in. Ако ни излезе стрейт една карта, също мога да влезе all-in и да си вземем валюто. Съмнявам се, че ще фолдне, а пък ако се вкараме на търна all-in, също няма да фолдне и реално това, което става е, че губим този пот срещу рейнджа му на търна. На втора маса смятам, че тук имам един бет. И... След, след като го трибет на префлоп. Да. Това е изцяло на блъв. Проблемът е, че ако ти дойде на търна един от двата аута, които са ти, нали, след като ти колнат, не ти е чист аут. И защото той съвсем спокойно може да ти колва с поп и дама. За съжаление, нали, ако чекнеш път, най-вероятно при бет трябва фолднеш. Не знам какъв ти е рейнджа за 3-бет от големия блайнд, за да кажа мнение, честно казвам. Ами, в повечето случаи се опитвам да, да 3-бетвам деполяризирано срещу, срещу широкия опен на противниците и предвид това, че доста защитават. Като вече смятам, че че е нормално да, да трибетваш ръце от рода на десетки или асо дама и да, да си ги фолдваш на 4-бет и че, че това нещо, което се говореше преди, че трябва да като трибетваш с такъв тип ръка, трябва да, да се стакваш пост-флоп след като си я трибетнал за валю. Аз малко тук изгубих какво се случва по масите. Тук два барала ли направи на четвърта маса? Да. Аз затова и съм фен на по-малко маси, защото тук почнахме да изоставаме в обясненията. Ами ако искаш да мога да затворя едната. Ти, ти прецени, защото според мен в момента имаш 4 ръце на 4 маси и става да, тегаво изобщо да кажеш каквото и да било, защото аз знам, че ти мислиш в момента едва ли... Тук пак мислите и пак на втора маса. Ами ние имаме и доста такива обяснения, които са извън масите, така че мисля, че е по-удачно да намалим маса. Да, може би маста. Да махнеш една маса, която не ти харесва. На втора маса мисля, че, че трябва да търса валю от по-слаби ръце, нещо от рода на средни покет пери или седмица. Мисля, че тук трябва да си бетна и не съм сигурен в амаунта пак, малко по-малко ще го направя и трябва да фолдна срещу шов.
Поете. Не виждам причина. Това да си е сингъл рейс пут, нали? Да. Да, тук единствено ако ни чек рейзнат, ще се почувстваме малко гадно и тая карта е най-гадната. Той ако лидне, даже трябва да фолднем според мен. Той трябва да лидне, защото тази карта няма как да я заложим просто. По честия случай, естествено. Да. Ами, мен тая концепция малко не ми е ясна, така че... И той просто трябва да лидне тук и ние, за съжаление, трябва често да се отказваме. Така. А само, понеже в чата се задават много въпроси, свързани с самата игра, мисля, че най-добре е всичките въпроси да ги отговорим след сесията, просто защото в момента иначе ще стане доста или хаотично просто... да говорим за някакви цели от преди 5 минути. Да, значи със сигурност дори след сесията ще имаме анализатор в лицето на сет, който според мен много прецизно ще успее да обясни изцяло математически нещата или ако щете GTO обосновано. Просто всеки, който го интересува някаква ръка, да си я запише, да си я запише и след това ще ги минем. Ще се отговарят на въпроси, да, след това, защото става напрегнато. Както видяхте, имахме 4 ръце по едно и също време. А този въпрос, колко при най-много е спечелил гост от турнир, по-рано казахме, че той е кеш играч и турнири по-малко е играл, така че... Между другото, имах една голяма печалба на турнир за 10K, който го бях регистрирал от 3 акаунта, понеже имаше такъв... Това трябваше го спестиш. Имаше такъв фрирол, от който позволяваше да спечелиш ход за този турнир. Аз бях играл от 3 акаунта, бях спечелил и спечелих първо и второ място на турнира. С третия акаунт кешнах и се получи общо взето, че почти половина. Това не трябваше да разказваш. Половината профит спечелих. Добре, че не са два, нали? Иначе ще спечелиш много. Това беше в Everleaf. Аха, това е, да. Една прекрасна зала. Която да, си замина. За жалост. И парите на много хора. И те си замина. Мисля, че тук рейнджа на човека, който 3 бетва от Small Blind срещу MP е доста тесен. Така че смятам, че осмиците са добър кол на 3 бет за сет майн. Ти, как смяташ? Ами, отново зависи какъв ти е рейнджа, от който отваряш. Ако ще гледаме GTO Wise нещата, иначе за мен би било лесен кол. Просто от гледната точка, макар че за този човек нямаме информация, но ако е средностатистическия регулър на това ниво, аз лично не бих фолднал осмици, може би седмици вече да. Би ги фолднал. Проблемът е, че съм убеден, че рейнджа му за 3 бет от малкия блайнд на този човек, ако е какъвто си мисля, че е ясен. Тоест, той е най-вероятно 3 бетва топ 5% от ръцете и срещу тях с осмици имаме големи имплай тотс. 5-7 сюдът преди малко фолдна от кът-оф, така автоматично това. Ами, мисля, че... Така ли си го принцип? 8-6 ми е най-низкият сюдът гапър от кът-оф. Тук човека отваря 15%. Не са достатъчно ситуациите, но мисля да си изиграя с кол, понеже мисля, че отваря доста тясно от бутона и ще защитава. Ако защитава 50%, ще остане с 7% френч, който също така смятам, че доминирам, така че мисля, че пак не е гранично от игрането и мисля, че можеше и да се трибет на сега, като се замисля, но... Има въпрос до колко часа горе-долу сте днес. Предполагам, още 30-40 минути ще поиграем и след това ще има анализ на сесията. Не всички зрители ще се отрече. Да, ние така или иначе ще играем още 30-40 минути и след това и анализът най-вероятно ще бъде още половин час. Половин-един час нещо. Колкото отнеме, значи ние няма да се правят супер-супер задълбочени анализи, по-скоро ще бъдат така направени, че да
А предаването може да го има и на запис. Ще го има със сигурност на запис, така че дори някой да не може да следи, по-ще го има в YouTube, в Twitch, така че ще може да си го видите в последствие. Виждам, че Пешев изключително много се забавлява на историята, където си играл с тебе акаунта. Нищо изненадващо за него. Той е мой човек. И той има система за рулетката. Ще е интересно да я сподели. Има друг въпрос, какъв е проблема? Аз не виждам проблем, аз не виждам проблем, така че... Натискайте здраво. Ами проблема е... Откато показа 8-6 юта ти е най-низкия гапа, който ще отваряш. Да. А от бутона, в смисъл какви са, защото в началото на сесията входна една вале 7 сютед. А вале 7 сютед я имам. Само, че имаме нов гост в студиото. Гацо Бацов. Гацо Бацов се присъедини. Фен на покера. А вале 7 сютед, значи просто автоматично си е фолдъл. Аз по принцип си играя с отворени рейнджове. И си гледам общо взето те граничните ръце. Дали ги имам в рейнджа, нямам ли ги. Вале 7 ти е гранично? Вале 7 ми е гранична, да. За бутона, окей. Имам си такъв defend range, който съм си направил срещу определени позиции, който също така се опитвам да гледам и да спазвам. И мисля, че е полезно за всеки един да си поработи върху такива. Първо ми питат кога ще има пак предаване с кеш игра, другата седмица ще обяви, т.е. до някакво дена ще обявиме, другата седмица кога пак ще има. След това пак въпросът е свързан с ръка, дали защо сме колнали с SOPOP от големия Белин също бутона, мисля, че ти си го беше обяснил. И той си го обясни доста добре. След това пак може да се върнем. Записвайте си ръцете, които ви записвайте. След това ще ги видим точната ръка и позиция, нали, да не е просто SOPOP от големия блайнд, ами за да е по-лесно да я намираме после в менеджер. Също така смятам, че има, нали, много голям плюс това да играеш на малко мач, че можеш да следиш екшена докато не играеш и... Това е не по-малко полезно, отколкото като ти се случват определени ръце да си записваш, същите, нали, бележки, наблюдения можеш да си ги вадиш докато... Късна дума за бележки, ти наблягаш ли на тях? Ами да, но бележките, по-голямата част от тях ги поставям след самата сесия, при ревюто на ръцете ми и на сесията ми. А со 4 мисля, че... Сютът ли бях? Сютът, да. Можеше да се защити, но смятам, че по-удачният вариант е с 3-бет. Сега като имаше ръце... Сега няма. Всичко на... Ако се случва. А сой 4 сютът е ръка, която от големия блайнд срещу кътов ли беше? Да. Рядко бих и трибетнал на тази ръка. Освен ако нямам някаква конкретна идея за опонента и за това защо трибетвам сой 4 сютът. Но пробвам, аз мисля за пети път от това, но... И знаеш ли го човека? Ами не. Значи, поне ще играем на по-низкото ниво. Да, нямам достатъчно ръце. Затова е изигран стандартно. По принцип ръцете от ранга на дами и SOPOP предпочитам да ги колвам срещу ОТГ, защото смятам, че доста стеснявам рейнджово, особено ако ме форбетне, вече става много трудно да фолдвам ръката, а форбет рейнджа му става още по-тесен на човека и в повечето ситуации смятам, че съм доминиран, затова предпочитам. Тук той пак залага и то така приличен амаунт. Та карта не е лоша за нас, защото Перо ни прави решението сравнително лесно. Поне според мен. Колко заложи? 4.50 в 9 half pot. Ами
Значи аз в такива ситуации предпочитам да мисля, нали, колко ръце бия аз, колко ме бият, в случая колко, но не съм сигурен. Не, значи тук то бета характерен за доста от по-слабите играчи. Аз нямаше как да направим тази дискусия преди от игрането. Това беше очевидно някаква ръка, която той знае, че е силна, като сила на ръката имам предвид в случая сам, но не осъзнава, че всъщност на Ривера тази ръка вече не е силна. Проблема е, че най-вероятно не ни е ясно този човек дали ще фолдне при рейс. Би трябвало да е фолдне. И ние имаме една много добра ръка, между другото, да обърнем на боз, защото то беше очевидно, че ние най-вероятно падаме. Той е Сой Вале, няма да го заложи там. Да. И няма много ръце с две дами, които биеме с три стриите там. Нали, това е вече въпрос за наблюдение върху противника, дали ще е склонен да си фолдне асата и поповете там. Евентуално, ако има някакъв по-нисък флъш също. Но общо взето той там доста неща трябва да фолдва. След ако му влезне all-in. И ние имаме не лош блокер, нали? Имахме дама каро, доколкото си спомня. Да. Което отнема някаква част от ръцете, които ни бият. И са силни, нали? Това е ясно, че има и други, но не съм сигурен дали на това ниво е подходящо да си обърнем на блъв някаква ръка на тоя ривър, тъй като вероятно отсреща мисленето е в стил да има масакво толкова. Но се видя, че човека все пак осъзнава, че прави тънък валю бет и си намали доста сайза. Half-pot мисля, че бе. Да. Което може да го използваш като някакъв вид рид, ако играеш пак с него и да знаеш, че кога тим валюбет, защото това с сата там си е много тънък валюбет. Той търнбета му е много тънък, защото търн картата е ужасна за него. Аз по принцип процедирам в такива ситуации, опитвам се да видя кои ръце ги валю бетва и колко от тях, нали, бия на ривъра. И според тебе колко да, ги бетва и колко биеш? В случая ръцете, които биех, са много малко или никакви от валю бет рейнджа му, защото, както ти каза, надали би бетнал на трета улица с овалето, която ми струва идеална за шоудаун. Така че съм съгласен с теб, че Fold River е по-добра. Fold или ако имаме някаква увереност, че този човек да знае какво прави, че ще си фолдне асата или поповете, или дори че има шанс да фолдне някакъв флъш. Всъщност той трябва да фолдва почти всички флъшове, което е интересно. Защото той перна и борда. Да, но има и в предвид, че на тия нива доста се прибързват. Да, на тия нива хората не обичат да фолдват, така че не бих заложил на това, че имаме fold equity срещу флъшове. По-скоро аса е попове, но те не са малко част от рейнджа, асата и поповед, като се замислиш. Да. Особено с този сайз на ривър, защото ако имаш и флъш, може би щеш да заложи с доста по-голям сайз. Другия проблем е, че като пер не знаем точно какъв филм му се образува в главата. Ами дори, то пер не излезна, на търн още излезна стрейта, а на ривър излезна и флъша. Тоест той, ръка като аса, ще е фолдна сигурност. Въпросът е, той вече знаем, нали, от кой тип играч е, че реално не го притеснява много борда и си прави някакви бетове, които бихме могли да се възползваме от тях. Някакво бъдеще. Поне може си сигурен, че там ще ти даде екшен, като удариш. Да. Тук ми хареса бета с дама и 7. Мисля, че трябва и да продължа, понеже... Лошото е, че тази карта не е в твоя рейндж. По принцип, нали, също ти играчи едва ли има чак такова значение. А и ти даде доста equity, нали, вече доста аутове имаше. И той реално би трябвало, ако има някаква смислена ръка, да ти чек-кол и търна. Просто защото ти не знам какви попове мога да репрезентнеш. Реално тази карта подобрява неговия, не твоя.
Но пак казвам, срещу тия играчи може пък и стратегия. Аз това и с някой го говорих и друг как мога да се си ветва доста по-маргинално и така свободно срещу по-слаби играчи, просто защото те не знаят точно какво да правят срещу сибет и не защитават достатъчно, издават си ръцете много често, не чекрейзват достатъчно, не фолтват достатъчно, изобщо говоря срещу по-слаби регове. Очевидно срещу риби не е така. Тук в чата много вътре си приема ръката, където колнахме с поп от бутона. От големия блин. Ще говорим. Ще да. Гледаме после. Друг човек е гледал твое видео, където си играл доста по-луз. Аз не мисля, че играем много тайт в момента. Е, може би тогава е била една от тези сесии. Да, може тогава. Не, тогава беше, мисля, че в Старс заснех едно клипче, което... Да, точно за Старс е. Да. Ами аз тогава цялостната ми стратегия беше съвсем друга, така че... Тук срещу той... 40 боен, нали сте? Да. 41 боен. Ами... Съм фолдъч. И аз точно това обмислям фолда, защото... То не го знае на къв то. Упрежденция да най-вероятно не е особено добър, като виждам какво направи, нали? Още втората ръка, която играе. Ами... Общо взето, по-лус, играя повече ръце, но по-ствол доста по-предпазливо играя и се опитвам от префлопа да си подготвям цялостен план за ръката. Така че, чисто като статистика, Не играя по-малко ръце, но просто генералния план мисля, че ми е малко по-различен. Пък и игрите според мен се променят доста, така че всеки трябва да си намери оптималната игра, която не го притеснява и не го натоварва достатъчно. Не го натоварва много. Някой, значи тук мисля, че си е стандартен рейс. Стандартен 3-бет. Той има доста сала в рейнджа. Смятам, че мога да чекна флопа, за да остава пота по-малък. Тук не мисля, че би блафирал по-слаба ръка от моята. И смятам, че трябва да си се предам. Имахме пак такава една ръка, горе-долу същата, с десетки на подобен борд. Миналия път си бетна обаче. Беше срещу бутона. Да. То разлика почти... Всъщност има малка разлика, не? Защото реално би трябвало да играе малко по-тайт в малкия боен. Но бордовете бяха абсолютно идентични. Може би имаш нужда малко да осмислиш на тия бордове кои ръце да си бетваш и защо ги си бетваш. И изобщо каква ти е стратегията за игра на тия бордове. Не знам дали си правил подобен тип... Ми не съм. Анализ, примерно, твой рейндж на Ace High Board, как играе и как всъщност трябва да си играеш цялостно рейнджа на подобен борд. Защото нали, тия бордове, които са характерни, е хубаво да имаш много добра стратегия за тях. Ace High, King High, Queen High. Такива бордове, на които доста се си бетва. Като цяло често срещаните бордове. Да. Примерно на 2-2-5, колко е различен за твой рейндж спрямо ASO 5-3, примерно, или... Да, как моят рейндж хитва... Как твой рейндж се разпределя, нали? Това е основно срещу регуларите, между другото, ще ти свърши работа.
Не се притеснявай, се. Всичко е защитено. Ще ти пуснем, запис. А, ръката с валетата, това беше мисклик, където бетнахме един блинд, така че това е. Другото, което се замислям е, че аз поне така като съм гледал и съм търсил да задавам въпроси на играчи, които играят, много често съм се концентрирал да им търса определена грешка, което всъщност на мен по никакъв начин не ми е помагало. Дали човека тук не резне еди коя си ръка, в смисъл той никакъв позитив не извлича от това, че примаш му отговора, да, прав си, трябваше да отворя поп 7 от cut-off suited. Мисля, че е доста по-добре да, нали, това си го стовим за мен и смятам, че е полезно и за останалите играчи да търсят нещо, от което могат да извадят някакъв позитив и нещо да научат. Мисля, този флоп, да кажем, дали бил подходящ или не подходящ, защо и той е ред въпроси. Просто мога да си поиграеш, има една програмка в FlopZilla. Да. И другата програмка е Pocket Ranger, според мен, които са полезни. Да си вкарваш рейнджовете, да разглеждаш ситуации, сценарии, твой рейндж срещу рейнджа на различни регулари, как играе, нали? То, дори като упражнение мога да се прави, както всъщност във футбола имате упражнения, имате някакъв вид заучени положения, които се разиграват само те. Да, ситуация. В случая е същото, да. Дори това упражнението, което един човек е вътре в триъгълника и другите си подават, той в покера. Това нещо, цялото важи. Да, изважда си ситуация. Ти в принцип на колко маси играеш? Ами между 4 и 6 маси, като в началото се опитвам да започвам с по-малко маси и след това, ако преценя, нали, че играя добре и ги увеличавам в последствие, и обратното, понякога като съм на 6 маси преценявам да си ги намалявам на 4. Има доста пъти започваш концентрирано, след това много бързо се разконцентрираш, така че според мен е доста оптимална стратегия да варираш в масите и да не си поставяш твърда цел или твърда задача, ще играеш 6 маси, 2 маси и така нататък. Мисля, че е доста добра стратегия да според състоянието си. Доста често се случват и някакви неща, които също те разконцентрират от рода на разговор по телефона и така нататък, така че... Трябва да се вземе и това нещо под внимание. Чисто като ситуации, така като поне на мен ми се струва доста по-скучно, но пък ако започнеш да се задълбочаваш и да се опитваш да мислиш за флопове, за сайзинг и за противници, става пак доста интересно и доста динамично и мога да кажа, че пак може да не смогваш дори на 3 маси, ако вкарваш, нали, доста сериозен мисловен процес. Така че не винаги увеличаването на масите ти осигурява достатъчно екшен. Можеш да си направиш интересно и на по-малко маси, така да се каже. Дай някоя насока за играта, за всичко ти. По принцип винаги си ми давал насоки на... В живота, в покер хауса ми беше коуч за една седмица.
Тогава ще знаех какво правя. А сега? Сега за кучето мога да ти кажа някакви неща. Примерно. Що не го донесе? И... Се възхожда тук, обстановка ще прави. Да. Разбрах, че не сте му взели храна. То, мисля, че много злобно напада. Само... Той през деня доста рейше играта, ама тук седна един да. Чуден фиш. Той е дето ми шовна срещу опън. А, той е сменил масло. Да, той просто да. Си минава така да види какво става. Обикаля. Тук отъгъто отваря доста тясно, да, така шит, че... Новото. 14, 10, 7, 7, 3. Тук... А Совале... Совале... Даже се отдава, може би е от... Общо взето, това е, мисля, че първоначалната и... първоначалния размисъл да видите Open Range на противника и нали, вашата ръка, къде се намира срещу неговия рейндж и дали достатъчно ще го доминирате. Същия човек, мисля, че тук валетата е стандартен кол. Независимо, че е бутон на cut-off. Може да им разкажеш малко повече за твоя банкрол менеджмент за тази ръка? Ами... Това е може би трети, четвърти такъв въпрос. Ами играя с 40... 40 то, байна. Тук, мисля, че трябва да покача. Имам чувство, че на тия нива хората имат страшно много сайзинг телове и тук като резнеш най-вероятно или няма нищо, или всъщност той, ако има нещо, ще бетне повече винаги. И затова рейза не ми се вижда много оптимално. Може би като имаме толкова силна ръка, е хубаво да ги оставаш малко да... Дори с такива не е много големи бетове. Мисля, че една трета ли бетна? Колко бетна? Ами 50 в 1.50, да. Да, една трета бетна. Не е зле просто да го оставиш да закачи нещо, защото очевидно няма нищо. Също така е хубаво да си ги нотваш хората, които имат сайзинг тел, защото това очевидно е сайзинг тел за мен. Да си бетва една трета на този борт и след това да се предава бързо. Според мен го прави често, особено с този статс, този човек може да... Реално уинрейта може да ти идва от хора като него, не е нужно да гониш 50-40 рибата. Да. Също който между другото ще ти е доста по-трудно да разбереш каква ръка има и нали, да направиш някакъв мисловен процес, друг освен ям топ пер, колван му. нали, също, просто да. Според мен това е общата насока, която мога да дам на всички играчи по тия нива. Фокусирайте се върху грешките на играчите, които играете най-често с тях, защото от тях ще правите най-много пари, а те правят супер много грешки. Значи това е очевидно, че той го прави най-вероятно често. Сега не съм много сигурен, просто трябва да видим още 2-3 ръце, ти имаш 250 ръце за него, най-вероятно мога да му отвориш холдинг менеджера. Да му разгледаш C-bet ръцете и да видиш кога е C-bet. Нали, то може би ще трябва малко повече от 250 ръце, но да речем, че ти играеш с него постоянно, в някакъв момент ще имаш и 2000 ръце за него и със сигурност това нещо ще се види като тенденция. От този момент нататък можеш да започнеш да го абюзваш. Като, нали, също е много важно, като когато експлойтваш някой, колко често го експлойтваш, защото ако почнеш 100% да го експлойтваш, той ще се усети и ще аджъсне. А ти не искаш той да се аджъства. Ти искаш да го държиш там и да си взимаш твоето. Нали, примерно, ако някой фолдва 100% на 3-бет от малкия блайнд срещу големия, очевидно, че ни ту ще ни е профитабъл да го 3-бетваме. Искаме ли наистина 10 поредни ръце да го 3-бетнем? Защото той най-вероятно все пак ще се аджъсне в някакъв момент. Нали, това беше някакъв много преувеличен пример, за да обясня за какво говоря.
А за банкро менеджмента не довърши, горе-долу колко байна спазваш за ниво? С около 40 ми е комфортно, но както казах, аз не играя по-високи нива и общо взето цялата ми игра или мога да нарека покер кариера ми е минала върху, на това ниво, така че аз се чувствам комфортно с 40 байна. Примерно като изгубя 20, си свалям на 25 NL, но това почти не ми се е случвало. Мисъл такъв, че общо взето варирам между, в смисъл, най-лошите ми вариации съм стигал до 15-16 бай на минус, така че рядко ми се е случвало да свалям. А реално от кога мислиш да шотваш по-високо ниво, примерно 100 NL? Ами... Като събереш 40 байна за 100 NL или... Да, така съм решил, 40 за 100 NL, но тогава свалянето ще ми бъде примерно на 5 байна минус. Ще свалва на 50, докато спечеля отново 10, да, и така. Това е добра стратегия при стартиране на ново ниво. Просто съвсем кратък стоп лос да имате за нивото, защото за да избиете на долното ниво, реално ще ви трябва доста повече време, защото просто стаковете са двойни. И дори и 3 байна да ви е този стоп лос, той пак е абсолютно актуален. Аз дори на времето, като качвах нива, нещо такова правих. Играх на много по-малко маси на новото ниво и... Общо взето, на колкото маси играех, толкова ми беше стоп лоса за нивото. Да. Значи, примерно, ако играя на 4 маси, ако загубя 4 байна, се връщах на долното ниво. Ами, общо взето, замисъла на това нещо е, че доста често се връщаш на... доста бързо се връщаш на нивото, примерно с 3 байна. Общо взето, през сесия или всяка седмица ти шотваш и... Да. И общо взето, няма как да биеш 100 NL, ако не играеш на 100 NL. Това е... древна поговорка. Както древните римляни са казали. Да. Преди малко, като заговори за човека, който може да се експлойтва, смятам, че е голям недостатък в играта ми това нещо, което че не виждам тайминг телове, сайзинг телове, и смятам, и винаги съм търсил някакви материали и общо взето, като съм говорил с дадени играчи, не съм получавал еднозначни отговори и всеки ми е казал според човека и общо взето изобщо, нали, не знам, нямам никакви представи за това нещо и ми би било интересно един такъв разговор и обясняване примерно за търсене на ликове на даден човек, в какво се състои търсенето на ликове. Значи има една базова книга, която тя е писана много отдавна, но според мен е просто за ориентир е добре да я прочетеш и ти, може би който се интересува, ти може би знаеш за какво говоря. Книгата е на Майк Каро, тя е, така се казва, Book of Poker Tales или нещо такова. После мога да пусна в форма. Значи тя книгата е писана сигурно преди 30 години, но дава една база да видите общо взето някой човек или по принцип какви тенденции се наблюдават, защо се наблюдават и така нататък. При мен лично изцяло с опит съм изградил това да виждам кой тайминг какво означава при различни играчи и различните тайминги при различните играчи означават различни неща, но има едни такива генерализирани ситуации, които по-често означават едно и също нещо. Да. Тоест, както, нали, като идете на лекар, той има, вие му казвате 1-2-3 симптома, които имате, и той си прави да разбира вече къде сте вие и къде се намирате. И тук е същото. Значи, ти виждаш, залага бързо, залага бавно, залага много, залага малко. Тук се замисли толкова, тук се замисли толкова и почваш да си изграждаш една стратегия горе-долу, нали, в първия случай индивидуална за всеки играч, в
После почваш да виждаш как има цели групи играчи, които играят по един и същи начин. И то това е много интересно, че наистина има групи играчи, които могат да се ориентираш по тия неща. Тук пак ми скликнах, исках още по три да му направя точно три бета на да, трета маса. Ти кона ли кона? Да. Ами... Нищо, то срещу рибата цяло може да се правим каквото си искаме. Естествено, че 3 бета е много по-голе. Пък и до момента му беше 100% от два случая, така че смятам, че да. Краде доста. Значи технически грешки, това, че сме направили, няма голямо значение. Това, дето обясни за теловете, мен ме е интересувало още взето като насоки за какво да гледам, защото на мен ми се случват доста неща, но просто аз не ги забелязвам, защото не зная, нали, че съществуват от рода на гледай му халфпот, гледай, нали, в смисъл почвам да гледам за тези неща и вече да си правя картината за самия човек. Ами, значи, най-простото нещо, гледаш как залага човека, значи, естествено, първоначалният ти гес или как да кажа, нещо от което трябва да се ръководиш е голям бет, голяма ръка. Това е просто в основата на покера, нали? Имам силна ръка, залагам много. Тоест, тръгваш оттам, това ти е стандарта и нали, гледаш даден играч, като има силна ръка, залага много. Добре, този е стандартно. Даден играч, като има силна ръка, гледа да трапва и гледа да чеква, не залага. Или залага една трета от пота и някакви такива неща. И почваш, нали, да. Това е първата, гледаш какво е стандарт, да се прави точка. И хората от коя страна на стандарта са. Да. С таймингите, значи това е малко трики тук, защото има хора, които играят на много маси, има пък и хора, които играят на една маса. Когато човек играе на една маса, и е, да кажем, такъв recreational играч, т.е. риба, е много по-вероятно той да има някакви тайминг телове, защото той просто играе една маса, цялото му внимание е фокусирано върху нея и нали, може тия неща да ги наблюдаваш, когато се промени текстурата на борда драстично, как реагира той в тайминга си, дали се замисля, като се замисли повече, какво означава, че е несигурен или че напротив, нали, иска да те трапне и така нататък. Срещу реговете е малко по-различно, защото реговете играят на много маси. И там може да бъдеш заблуден без да искаш от тайминга, но пък въжи обратното. Понеже играят на много маси, те не могат да мислят за тайминга си. И често, играйки на 9 маси, той прави някакви снап решения на някакви маси. И когато е снап решението на някаква маса, трябва да се замислиш, значи му е лесно решението. И оттам почваш да разсъждаваш това, че му е лесно решението, какво означава. Значи, нали, когато дойде борд 10-2-2 и той си бетне, очевидно нали, има лесно решение. Обаче, ако дойде борд 4-5-6 с флъш дро и той си бетне снап, значи, силно вероятно той да има нещо на този борд и няма да ти си бетва просто е така на рандъм. Особено, щом го е направил толкова бързо, без да провери. Другия вариант е естествено да, нали, да блафира, то като ги правиш тия неща, обикновено стават поляризирани нещата, нали, няма среда. Или като бетва, нали, тоя борд има някаква много силна ръка, или просто няма никаква ръка. Това е много важно да... И сега естествено напоследък знам, че в PokerStars дори има някакви програми, които ти регулират тайминга, което нали, вече е абсурдно, че PokerStars разрешават такива неща. И много поздрави на брото, обаче PokerStars се превръщат в най-големия враг на покера напоследък. От гледна точка на разрешаване на такива програми. И наистина не мога да разбера, при положение, че инсталират софтуер на компютрите ни, който си е като троянски кон и могат да видят абсолютно всеки. Всичко, което се ползва на машината, защо просто не ги спрат тия скриптове и програми. Това за мен вече не е покер като покер и това, колко повече хора разберат за тия неща, толкова повече ще ги отблъснат. Един вид нарушават правата по този начин. Ами, значи... човек за да играе в PokerStars на средни нива, т.е. на 1-2, даже включително на 1-2,
трябва общо взето да има 4-5 спомагателни софтуера, да си купува ръце всеки месец и някакви такива абсурдни неща. Това е... Това преди въобще не беше. Това граничи с безумие, разбираш ли? Това е... Това не е покер вече за мен. И... Пълен респект към хората, които играят в покер Stars Cash, обаче не е това начинът. Просто аз бих ги бойготирал само заради тази политика, че продължават да разрешават тези програми. Аз една седмица играх просто за да видя от любопитство с тия скриптове за какво става дума. И това нещо е ужасно. Аз се чувствах зле докато играех. В смисъл, тъпо ми е. Да. Значи няма table selection, няма гледане за тайминг. Ти си просто седиш и цъкаш бутончета, софтуерът те си идва на маса с фиш, не си гледаш за тайминга, той просто рандъм ти делейва, нали, ти фолдваш, то рандъм ти делейва, ти делейва фолда, примерно с 5 секунди или кола с 5 секунди, разбираш ли? И да. От там нататък някой си купил 5 милиона ръце, има всичките, знаете живота, дето се вика, ти го е анализирал и играе срещу тебе. Сега, бе, той знае играч. Точно как играеш ти, а ти... значи ти ако не ги ползваш същите тия тулове, ти нямаш никаква представа за него. И между другото Winning, точно тук ми идва да похваля тази мрежа, Winning е една от малкото мрежи, в които няма Data Mine и дори шоудауните, доколкото знам, са малко по-различни и да. Не виждаш ръката на... Да, смисъл, не се вижда да, ръката. Всеки което аз им правя евала за това нещо, просто защото... И те доста мрежи го решиха. Проблемът като, примерно, Bodox са изцяло анонимни, в микрогейминг има много анонимни маси и това... Ми, просто... Също променя доста покера, но пък специално за рибата е доста по-забавно да играе там. Другото, което, нали, още при малко говорихме за прегледа или квайндър на противникови играчи, също ми е интересно като насоки, нали, какво му се гледа, нали, от рода на как играе сетовете си, силните ръце, слабите ръце, дали бетва маргиналните си ръце за валю на ривърс, какви сайзове. Мисъл, от рода на такива насоки, за какво да гледам? Защото... Ми, то първото нещо, от което трябва да започнеш да гледаш в един опонент, със сигурност са най-често срещаните ситуации. Кои са най-често срещаните Трибетно. Ситуации, когато сте... Значи, как играе в блайндовете. Да. Значи, това е най-често срещаната ситуация в покера. Ти си на бутона, отваряш, той е на големия блайнд. Гледаш как играе от големия блайнд. После гледаш как играе от малкия блайнд, когато ти си в големия блайнд. Просто трябва да си подредиш ситуации, които се срещат супер често и тях да анализираш. Защото сега как си играе сетовете, не съм сигурен дали ще ти даде... Ти това ще го разбереш, като си структурираш, примерно, петте ситуации, в които най-често се срещат. Да. Анализираш ги, ти просто ще разбереш много за този човек и това как си играе сетовете, ще изгуби за тебе, в смисъл ти ще го знаеш, но ще знаеш и много други неща. Просто избираш си за старт петте най-често срещани ситуации. Бутон срещу голям блайнд, да речем като пример ще го дам, това е една от най-важните ситуации в покера. Вие сте на бутона, той е на големия блайнд и обратно. Хващате ги тези две ситуации и почваш да анализираш. Той отваря от бутона толкова, аз защитавам толкова. Той играе тия бордове така, след това аз трябва да играя така. И по този начин ти дори ще си развиеш играта не само срещу този даден опонент, ще си развиеш играта срещу всички опоненти. Yes. Просто защото пак правиш едно упражнение, както е примерно да играеш на 21, нали, упражняваш някакво agility или аз не знам, какво е endurance, в това, нали, да подритваш топката. Правиш спринтове за скорост. Ами аз мисля, че... Да, аз мисля, че доста вече понасъбрахме. Да. След малко... Чакай, блинде. Да, мога да махнеш отметките. Тук има един много готин бутон. Ето как като натиснеш. Натисни всички. Да, мога да махнеш... Не е страдава, над страдава. Ти страдава и мога да махнеш отметката на всички маси, малко като в Старс. Ага. Да. Правим впечатление, че доста тайт играеш срещу тайт хората, което в принцип не е лошо, но има ръце, които според мен е тази ръка 8.6 видят. Според мен да. Е дефент. Има някои въпроси, които мога да ги погледна. Първо, колко ръце средно правиш на месец? Имаш ли някакъв таргет или
други неща гледаш? Ами, както казах и преди, не... Преди имах таргет, гонех рейсове, рейкбеци и така нататък. Сега се опитвам да просто да играя колкото ми е комфортно, но не по-малко от 30-35 ръце. Защото смятам, че пък и като играеш по-малко ръце също... Стане сериозно. Също не е много, много добре чисто за играта ти. Не си във форма. Така... Този хът чек за кеш. Аз лично пък на кефи този хът. Не, то, защото то, освен аз игра с подобен, че но... в него има всичко, просто е... Просто трябва... е на поп-ъпи, да. Да, ако искаш покажи все пак един два поп-ъпа. Да, значи има едни 10 на статс, които е важно всеки да ги ползва и да ги има. Но оттам нататък, особено като нямате големи семпли, значи тук виждаме, че за двама играчи има малко повече ръце. Даже и те не са много. Значи, тук 300... имаме един единствен 1300, другите са... Да, значи реално, ако нямате 2-3 хиляди ръце за някой, те 2/3 от статусовете са... те не са релевантни. В смисъл... няма как да залагате чак толкова на тия строго специфични статусове, които предполагам някой от вас ги гледат постоянно и така нататък. Гледайте по-генерално на самата ситуация, на вашия рейндж, на рейнджа на опонента, нали, неща, които... Абе, малко повече покер и по-малко гледане на статистика. Просто... Самите ситуации. Самите ситуации, самия опонент, нали, достатъчно е да го видите този човек, че е 19-15 или той, че е 16-11, за да имате някаква представа той как ще играе. Нали. Префлоп ви е ясно как играе. След това от Aggression Frequency също ви става ясно горе-долу и по-слоп как играе. Като му видите, нали, един статс, който е редно да се ползва, може би е C-bet. Като му видите C-bet, нали, също ви става още по-ясно как играе. C-bet, 3-bet, Fold-to C-bet. Това са основни статсове, които трябва да се ползват със сигурност. Обаче от там нататък много внимавайте как интерпретирате статс, който имате примерно от 200 ръце. Нали, най-вероятно изпускам някакви статистики, които са основни, но... Добре, на шоудаун, ленто шоудаун, не се чих. Да, по-малко гледане на тия неща е повече гледане точно какво се случва в играта. Просто... Да, общо взето дали пасивен човек отваря и ти дали какво правиш срещу пасивен човек или агресивен. Да, покер играйте, не гледайте тия цифри, не си мислете, че цифрите ще ви оправят. Общо взето и аз, така като гледах преди, гледам определения статс, гледам, че човека е 24-22 и окей, ама с какво си променям играта срещу човек 28-25 и нали, общо взето, нищо не правиш, да, от такива разлики. Ами аз предлагам да направим една кратка почивка и след това... Само да отговорим, кой взе куфъра, все още никой не го е взел, в неделя ще се тегли томбулата, големата томбула. Томбола ще има, куфър няма да има. Томболи, куфърите ще видим. Правим кратка почивка и ще включим сет, който ще направи доста по-интересен анализ от това. И ще отговорим на всички въпроси, които имаше, така че си подгответе ръцете, които ви интересуват и въпросите, защото виждам тук малко си трибетва от други такива въпроси. Да, тя ще ги разгледаме. Ръцете, както говорихме, въпросите и след 5 минути... Ты видишь?